Тулески в повторение на полуфиналните сблъсъци от пролета на тази година, когато сините спечелиха два пъти срещу Лудогорец на своя съперник. Петков успя да овладее топката и да продължи напред към Роналдо. Подаване на Роналдо в наказателното поле. Сам между двама бе Уелтън. Игор Пластун, подсигурен от Сесиньо. Краев много добре се справи с Лунато и съхранява топката в пределите на терена от... Смедно присъства в наказателното поле на Лудогорец. Отново Уелтън решава да играе сам. Поведи си обаче дълго топката. После си е върнал. Удар на Георги Миланов. Първи точен удар. Той идва в петата минута на двубоя. Макар и слаб, макар и без точен удар по посока една от двете врати. Обещаващо начало. Макар да са изминали само 5 минути от тази среща. Силно, по-смело, по-настоятелно. И доказателство за това е, че преимуществено се играе в половината на Лудогорец. Центриране Цунами. Георги Миланов отправи удар с глава. Точен. Но отново без съп. Тук спечели и 10-те последователни титли. Но пък, що се отнася до втория по сила турнир, не така стоят нещата. Да видим това нападение на Левски. Удар на Уелтън, спасяване на Симон Слуга. И това е най-добрата ситуация за гол от началото на двубоя в началото на 22-та минута. Любимото, обичайно поведение за българския футбол. 27 в витрината на сините. Антон Недялков, опасно центриран в наказателното поле. За да стигне до този неточен удар на Яко Петровски, който отбеляза два гола в шампионата. Много важни срещу ЦСКА за победата с 2-1 и срещу Ботев Пловдив. Горец и Левски. Сесиньо за домакините. Гонсалеш. Напред към Рик. Отново Сесиньо. Пак добре позициониран. Пламен Андреев стига първи до топката. Не се спазва стриктно правило да изчистената топка от страна на Сонко Сундберг. Въпросът е топката къде е, дали хваща линията. Знаете колко дискусии породи една подобна ситуация и на Мундиала в Катар. Разбира се, тя трябва дори с милиметър да застъпва обозначението за изпълнение на негов удар. Цялото това забавяне дойде от претенциите на Ивелин Попов спрямо на главния съдя Георги Давидов. Къде трябва да бъде разположена топката. Виждаме и традиционните сблъсъци преди изпълнение на негов удар. Много се забави този корнер. Най-добрият начин, но все пак да се намеси и Сонко Сундберг, така че топката да не премине зад него. Сега е Уелтън. Уелтън в наказателното поле. Ъгъл е малък. Уелтън трябва как да насочи оттам добре топката или пък да се стигне до центриране на Цунами. 1-0 за Левски. Гол майстор Уелтън. Тук обаче има претенции за игра с ръка. Публиката на Левски ликува, футболистите на сините също. Разбира се, очакваме и решението на ВАР. Дали има игра с ръка в тази атака. Дали с ръка или с коренната област
успя Уелтън да отклони топката зад Симон Слуга. Виждате веднага реакцията на вратаря. Сигурност първо се уби в коремната област, после дали закачи ръката на Уелтън. Е, това ще се изяснява допълнително към момента. Резултатът е 1-0 в полза на Левски. С попадението на Уелтън в 61-та минута. ВАР арбитрите. Голът е потвърден. 1-0 за Левски в 61-та минута. Гол майстор Уелтън. Ето ги смените в състава на Уелтън през тази годишната кампания в турнира Сезам Купа на България. Рик. И този удар минава в страни от целта. Ако се върнем на мача с Вихрен, тогава една топка, която не беше в контрола на Уелтън, се отбива в ъгловото флагче. Той овладя и после се върна в наказателното поле и отбеляза. Недялков влиза навътре. Момент преди да подаде топката му бе избита от Краев, за да последва още един силен, но неточен удар на Тек Петей. 65-та минута изтича. 25 до края на редовните 90. Това е времето, в което Лудогорец разполага, за да възстанови равенството. Наказателното поле. Цунами е прибрал ръцете си. Първото докосване на Игор Тиаго е голово. Резултатът е изравнен в 69-та минута. Какво включване на Тиаго бе това? От гледна точка на Лудогорец, страхотно. Тиаго. Зад Тиаго също имаше свободен футболист. Може би това беше, беше Десподов, така че обяснима е радостта на Игор Тиаго, който мълниеносно само секунди след като се появи на терена успя да възстанови равенството. Ето как Кордоба следеше тук за Тиаго и груба грешка от страна на Панамеца да остави зад гърба си централния нападател на Лудогорец. Разбира се, и този гол в момента бива проверяван. Поне на пръв поглед нищо нередно. Да видим линиите, дали евентуално някъде някой футболист може. Около 8 минути между двата гола. Жестовете на Станамир Стоил са повече от красноречиви. Относно поведението на неговите футболисти в защита. Може би вече всичко е ясно. Да, голът е потвърден, резултатът е 1-1. Тек Петей изскочи от дълбочина. Тек Петей и тук претенции за игра с ръка на Ван дер Кап. Дали имаше игра с ръка, дали преди това имаше рикошет в Ван дер Кап. Георги Давидов е категоричен. Да, ето я ръката на Ван дер Кап. Не винаги рикошет уневинява футболиста. Въпросът е да не е взел предварително такова положение на ръката, че да излича предимство. Тук без да разсъждава много, все пак беше в движение Ван дер Кап. А това са линиите. Зад линията на топката е Игор Тиаго при това подаване от ляво. Това се гледа.
Уелтън. Пространство пред Уелтън. Потърси далечния ъгъл Уелтън и още едно спасяване на Симон Слуга. Илиан Стефанов дебнеше за добавка, пък Ивелин Попов жестикулира към Уелтън, че очаква подаване някъде около точката за изпълнение на Дуспа, където беше позициониран Ивелин Попов. Чак сега, може би Уелтън го видя. Фудор Филип Кръстев за топката. Пан Андреев. Текпетей. Продължава лудогорското нападение. Текпетей. Удар на Текпетей. И 2 на 1 за Лудогорец. 79-та минута. Обратът е на лице. Няколко пъти пробва подобни удари от дистанция Текпетей. Ядоса се Пламен Андреев, като че ли топката бе възможна за отразяване. Със сигурност изключително на себе си в случая се ядоса Пламен Андреев. Подобен гол той допусна и срещу Локомотив Пловдив, може би. Тук Цунами неутрализира Доминик Янков. Изчистената топка отново попадна в футболист на Лудогорец. Вижте къде Текпетей получи топката. Влезе навътре. Още няколко крачки. Удар от плонжа на Пламен Андреев, премина топката. Лудогорец повежда с 2 на 1. 10 минути на разположение пред сините. На свой ред те да възстановят в търсене на изравнително попадение. Атрактивно изпълнение на Цунами. Уелтън. Ето го и Уелтън, намеса на Пластун. Продължава атаката. Върната топка към Ивелин Попов. Не успя тя да стигне до него. Вандерка, удар от дистанция. Спасяване на Симон. Хват бе пратена топката. Питаха се бързо да отвърнат на удара сините. Неуспешно. На ход сега са зелените от Разград. Успя да продължи към Уелтън. Уелтън. Цунами. Могъл е малък. Удар от Цунами. Има ли кой да добави? Не. Много претенции за игра с ръка. Много добре, Ивелин Попов върна топката към Цунами. И тук ситуацията изглежда сходна с тази на Вандеркап. Рикошет и удар в ръката. Казвам вече, когато е привикан, почти сигурно съдията ще промени своето решение. Но пък имало случаи, в които именно Георги Давидов е отстоявал позицията си. Ето го Вердон. Начина, по който е разположена ръката му. Всичко това наблюдава в момента и Георги Давидов. Има ли докосване в крака на Вердон преди топката да се докосне евентуално в ръката му? Всичко това е важно. А това, което виждате вие, уважаеми зрители, същите кадри в момента наблюдава и Георги Давидов. Без да сме до край категорични. Да... Може би основният довод е тук. Дали топката се удря в някоя част от тялото на Вердон преди да се удари в ръката му. Явно не е Дуспа Залевски. Марин Петков ликува. Именно той е човекът, който вкара. Сигналът е даден. Много се забави Хосе Кордоба. Удари! Топката прелита много високо над напрешната града. Още един пропуск на футболист на Левски от бялата точка.
Единственото, което може да спаси сините тук е, ако Слуга е пристъпил гол линията. Мисля, че не е. Потърси удар под градата панамецът. Несполучливо. И връщайки се пак към онзи първи полуфинал, тогава Георги Миланов изпусна дуспата и тя бе изпълнена отново. Именно заради подобно пристъпване. Сега обаче поведението на Слуга е било редовно, а Кордоба има защо да се държи за главата. 10 добавени минути. Шимунджа, централният защитник. Цунами. Дълбоко в наказателното поле. Цунами. Този път центрира с към футболист на Левски, но удара с глава на Патрик Габриел Галчев не намира целта. Леко назад дойде топката на Галчев. Трябваше да изнесе тялото си. Не успя да... Цунами. Късо подаване към Уелтън. И може би... Не, може би е точно така. Тук свършва всичко. Лудогорец устранява Левски след победа с 2-1. Лудогорец се класира за четвъртфиналите в турнира Сезам Купа на България. Където... началото на другата година ще научи и своя съперник. Носителя на трофея е детрониран, след като поведе в резултата чрез Уелтън в 61-та минута, в 69-та. Игор Тияго възстанови равенството в 79-та. Тек Петей с удар извън границата на наказателното поле донесе сладката и ценна победа на Лудогорец. За първи път Лудогорец отстранява Левски в тази надпревара. Сега вече приятелски разговор между двамата старши треньори. Има от какво да е доволен Анти Шимунджа. Може би и Станимир Стоилов с оглед на играта на сините, особено през първото полувреме. Отчасти второто. Реакцията, да не забравяме изпуснатата дуспа от Хосе Кордоба при резултат 2-1 за Лудогорец. И негови удар над градата. Всичко това доведе до крайната победа с 2-1 за шампионите, които продължават своята борба на три фронта. Елиминациите в Лигата на конференциите, четвъртфиналната фаза в Сезам Купа на България, разбира се, и битката за шампионската титла. Мисля, че така, въпреки тежкия противник и тежкия сблъсък, отбора изглеждаше добре. Разликата се получи от там, че отбора на Лудогорец първите две положения, които имаха, и веднага ги реализираха. Ние пропуснахме доста и през първото, и през второто поне доста ситуации. От вторите 45 минути почти нямаше и мачове. Накъсана игра, симулации, прекъсвания повече. Но през първото поне смятам, че бяхме значително по-добри отбор. Има ли проблем Левски с дуспите? Ими явно, че има. След като не можахме да реализираме и поредна дуспа, която ни коства и отпадане за купата, явно, че има и ще трябва да работим. Това е. Ми тази, да кажем така, малка бройка играчи изкара почти 11 месеца без прекъсване. Видяхте, че и хората като Ивелин, като Илян, които влезнаха, те имат нарушена подготовка, не са тренирали дълго време. В предния матч изглеждаха по-свежи на свежина. Сега така естествено нормално е да не са в най-доброто състояние. Надяваме се да всичко да... така най-вече да оздравеят играчите и естествено се подсилим на някои позиции. На този етап не можем да мечтаем за нищо повече. Единствено търсим на позицията, евентуално на централна нападател, където Бари получи контузия, за да създадем малко повече конкуренция. Всичко ще зависи от финансите и сме спряли всякакви видове търсим по проста причина, че не знаем точно каква ще е ситуация. Прекарахме една трудна и тежка година, доста емоционално. Също, което видях в отбора, е едно голямо желание да играят, да футбол, да се борят, да се опитват, въпреки че Лудогорец така хегемон в нашето първенство. Мисля, че изглеждахме и в двата мача като равни с равни. Като равен с равен, даже на моменти играхме доста по-добре, така че пътя, по който сме тръгнали, вече Левски започва да се връща към увереността, самочувствие, естествено ни трябва още малко класа.
Каква е ситуацията в Левски към днешна дата, 4 декември? Много се пише, много се говори, че тимът ще има нови собственици. Говореше се, че и вие сте бил на срещи с бъдещи инвеститори. Това така ли е? И има ли възможност всичките спекулации да станат истина и да има едно по-стабилно и сигурно бъдеще за отбора на Левски? Защото в момента се знае какви са дълговете и какви са проблемите, въпреки че отборът се справи миналата година на футболния терен, дори спечели купата на България. Ми това аз не мога да отговоря в момента. Направиха се нужните разговори, нужните срещи, които трябваше всички в клуба. Върви се по някакъв план и по някакъв път. Естествено, това не зависи нас, от нас, евентуално от новите желаещи собственици.